Само Георги знае верните отговори. Свети Георги е покровител на учителите, войниците, музикантите. Мисли бързо. Тик-так, тик-так. 3, 2, 1. Ако това ти беше лесно, чуй следващият. Какво правят хората рано сутрин на Гергьовден според народните вярвания? Къпят се в роса, съдят домати, ходят на училище. Познаваш ли някой, който е експерт в българските традиции? Помисли добре или просто предположи нещо на късмет. 3, 2, 1. А за последният въпрос потърси помощ от Георги или Гергана. Те ще знаят отговора. Според легендата, Свети Георги се изправя срещу страховит змей-човекоядец, който поглъщал хора от едно село. С какво го побеждава? С копие? С мрежа? С диамантена кирка? Верният отговор е само един. Знаеш ли го?